Марто, ти ми напред с куски. Защото аз просто искам да карам по-бързо, да отпусна, ама не ми се рискува. Там ли е маркирал? Да, да. Имаше път, където да обикаляше надясно, видя ли ги? Имаше път надясно, да към където да обикаляш. Да, и аз така видях. Имало.
какъв скок! Ударили ли са? Да. Право. Да. В смисъл предполагам, бе. Защото трябва да отидем в село. Не, от тук. Сега тази пътека е супер човек. Не. Ай, ние сме вече в селото тук. Супер! В смисъл, ние излезахме на съвсем друго място. Да, моля. Да. Да, ага, здрасти. Да, веднага сети. Тя ме е кръстница все пак. Тя ми каза... всъщност... обаче аз не мога сета кой сте Станислав. Здрасти! Здрасти! Да. Тя, аз после сетих тя. Втория, после чак ми каза да запирам и викам, как бе? Да. Как си ти, какво правиш? Да. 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 То виж, така става, че да не се засичаме просто. Пък още града е малък, ма и аз сега като имам, и аз имам малко бебе такова. И
Да, да. И вече бе. Да, да. Да. Да бе, аз... Питай да видиш, аз това и казах, аз така зарадах тя, като ми каза тогава. Същата работа, да, да, да. Да, много се радвам, аз даже и аз сега ще запиша телефона. Да го имам просто. Да. Е, да, със семейството. Естествено, да, да, да. Много ясно ми. Се чуваме през седмица, така и ще се видим, аз и аз много се радвам да пим по кафе. Да. Да, да. Да, с хора позитивни, да, да, от едно време. Също аз и аз е така, да, да. Много се радвам. Да, ама хората трябва да стават хора, защото да, то не може само социалната мрежа едно време беше на улицата, не беше на компютъра, така че да, да, и аз така. Сега ще го... Се чуем последващия тук, да, другата седмица. И аз... Да, да, супер, аз ще се обара през седмица и ще видим. Добре, много се радвам, че... Да, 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 да. Как бе? Много аз... Добре, много се радвам, че се обадя. Да, да, да. Ами още тогава, да, да, те така през годините, да. Аз и сега съм с колело даже. Ем, колелата се... Караме тук в Балкана. Днеска избягах след обяда. И викам, да. И така. Ще се чуваме. Хубаво. Аз ще затворя и ще извинявам, защото обаче сме на едно... На... Тук в планината на едно такова място, което... Да, не мога да карам добре, мерси. Хайде. Чао, чао, чао. Ми, сигурно може да питаме някой. Ако искаш. Не в момента. На равнища съм в момента. Ей, ами остави до това, там до... До колата остави до това, до... Там до вратата просто. Ми дава някъде до... Да, между... Няма, просто остави на земята, аз се прибера тук до час 2 и ще взема. Добре, хубаво. Хай, чао, чао, меси. Ехе. Надолу, надолу! Марто! Надолу по пътя! По пътя, по пътя! Ело, тук минахме, обаче са навряхме по едни шубраци, тя свършва пътеката тук. Аз ще пръвам да направя една...